За първи път у нас завод за части за самолети. Американска компания ще инвестира повече от 9 милиона лева за построяването на предприятие за авиокомпоненти за гигантите Боинг и Airbus. Живко Константинов по темата. През 20-те години на миналия век е създадена държавната аеропланна работилница в Божурище. По-късно са открити фабрики в Ловеч и Казанлък. Производството на самолети продължава до 1954, когато се закрива. За този период от български конструкторски екипи са проектирани 40 прототипа и са произведени около 1000 самолета. Днес това се възражда. Американска компания инвестира милиони в дружество, което ще работи за световната авиоиндустрия. В автомобилостроението има доста български компании, които правят компоненти и части за големите производители на автомобили, включително и луксозни и престижни марки. А в самолетостроението до сега това не се е случвало. Ние да кажем, че сме прощапулник, влиза нещо съвременно и модерно. А това създава и нови работни места и обучението на специалисти. Първите 10 колеги бяха за 4 месеца в Съединените щати в Чикаго за обучение. Върнаха се, те предават опита си на следващите 10 и имаме план да стигнем до около 140 човека, заети само в този вид производство. В цеха ще се произвеждат части за управлението на горивната система и задвижващите механизми, като задкрилките на крилата и опашния сектор. Турбинните двигатели на самолетите, а другата група възли и части са свързани с фюзелажа и с кокпита. Цехът от 2000 квадратни метра ще се намира до Софийското летище. Сред клиентите, които ще използват нашите части, са гигантите Boeing, Airbus, Bombardier и Embraer. За новините на Нова, Живко Константинов.